Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Пламен Костадинов задава един доста любопитен въпрос. Дали успехите на Хамилтън се дължат на факта, че той не е имал приятелка през последните години. Да, в някаква степен сложните отношения, които той имаше с Никол Шерцингер в един определен период от кариерата му, доста негативно влияние имаше всичко това върху представянето му. Сега мисля си, че е доста по-спокоен и изживя тези, как да кажа, може би всеки човек преминава през подобни младежки проблеми. И сега дали това му помага да бъде по-добър пилот, много ми е трудно да кажа. Факт е, че той е много концентриран, че работи много добре, но дали присъствието на приятелка до него нямаше да помогне още да бъде по-балансиран, е съвсем друга тема. Сега раздялата с Анджела Кълм, с така, жената, която беше негов физиотерапевт, диетолог и много близък личен съветник в последните години, беше обект, между другото, на изключително сериозни коментари в Джеда и преди това в Бахрейн. Не мисля обаче, че това влияе вече толкова много на 38-годишния Хамилтън. Просто според мен той си има един отделен от пистата личен живот, който не се влияе професионалното негово развитие, успехи от това, което се случва извън пистата по начина, по който това се случваше. Успехите са нещо съвсем, съвсем различно и при пилот като него, с негови опити и капацитет, не мисля, че това може да бъде фактор вече в оценката за неговата работа във Формула 1. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно с който.